И какво ста хора, аз съм Ризо.bg и тук с мен е Халзеус. И днес ще правим ревю на някакъв си сървър. Той е Owner или админ. Ау. Ох, не, няма да ме убиеш, защото няма ти... Разреша, добре. Не, моната не ми е пали. Да, тази къща е моя, а моната не ме пали. Стига. Where my лопата? Чакай. Ох, чек толкова... Какво гледам? Да не ме? Ето ги те пигмени, къде ще знам? Добре, давай. Ама аз този номер... Сега ще ги убия всичките. 1, 2, 3... Не! Майко мила, помощ, моната махни го. Дано той главният да ме направи ютубър. Моля те, стига! Тука... Аре, отведи ме на някакъв ларп, да и тука ларповете. Отведи ме на някакъв ларп. Меча ми е... Всичко ми е фулка. Добре, давай. Телепорт. Изпълни ли има, бе? Welcome, Snipe.bg. Чай, че на спална малко ми лагва. Goodbye, motherfucker! И да, драги зрители, съветвам ви да дойдете да забавлявате. Може координатите. Я ме телепортни до холмето. Не. Аз да... Добре, отиди до хоме. Не ме бийте, моля ви. Не ме бийте. Аз само съм колега. Аз не летам. Иначе мога. Ти нали ми даде миналия път? Да, до хома. Ох, звалих ми. Какво ще направиш? Я ми дай тук да лета, да мога да лета. Да, ето ги координатите. Ще оставя една минутка. Казах да. Ето ги, това са координатите. Спрете ги. Елате тук. Не мога да ме убиете и Марис. Май. Как ще го направя сега това хладилника? Като нема храна вътре. Аз си го напълних с храна. Аре, дадох ти една паржова, брат. Тупа, брат, защо не бат? Ти защо ми го изхарча? Не трябва да срам сега. Аре, стига. Аз си направя, брат, още един честче. Да, сървъра дано да ви харесва. Наистина, елате и го посетете. Често тук горе ще го слушам. Какво? Good my motherfucker. Не искам чак. Ама отведи на War PvP. Спечелих джампа и вижте какво ми даде. Форверки ми даде. Да, айде искам пак да го спечеля.
лагне. Сори за фойерверките. Чакай да спална един Guardian. Ще направя такова за Guardian. Една ферма за Guardian. Какво правиш тази стълба тук да мънка? Ето къде, брат. Невероятно място за ферма тук долу. Тук има, чувам зомбита, ако можеш да ги убиеш. О, е така вътре. О! Я, може ли да ми дадеш малко торчове? Малко торчове. Торч, служи торч. Мале, вода, братко. Чай, че ми писаха. Добре. Сега... къде са? Чакай! Чакай, ще хода да правя спаунера. Е, тук ще бъде спаунер. А не, спаунера е фермата. Не, стига купа. Да, перфектно, давай. Продължавай все пак. Чакай. Ти ще го такова ще... Не. Какво ще правиш, бе? Не, бе, пироман! Ама... Не! Защо? Не! О, мерси! Къде по-надолу, бе? Ти къде си, бе, момче? Аре, давай, надолу. Ама... Давай, прави така. Стига. Не, мани го това TNT. Не, бе, момче. Ама махни това TNT. О, не. Добре, май няма да има ферма. Ами добре, хора, аз бях RizoBG. За да се кандидатирате, това по-точно беше една кандидатура, но запазих тайната за накрая. Само трябва да се абонирате за мен, да лайкнете клипчето и да просто да си запишете... Тихо. Не! И долу да напишете запис, вашето име на Майнкрафт, то е на 1.88 и да напишете вашия скайп. Да, хора, аз бях RizoBG и до скоро!